Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Започвам с въпрос, който е изпратен от Никола Николов и е свързан с представянето през тази година за Гранд При на Сингапур в квалификацията спрямо темпото, което имаше през 2018 година. Като въпрос е предвид сходните условия на трасето, малко по-твърдите смеси, но защо се получи толкова голяма разлика в представянето в квалификацията при Льюис Хамилтън? И под въпроса всъщност е, не започна ли вече да играе доста насигурно Льюис Хамилтън? Това по какъв начин може да се отрази в голямата битка за титлата, пита Никола Николов. Значи има няколко важни елемента в представянето през тази година, които трябва да отчетем. На първо място аеродинамиката на автомобилите беше доста променена и то по отношение на намаляване на силите на притискане, знаете, премахването на елементите по предното криво и така нататък. И на някои писти тези промени оказват по-голяма роля играят, отколкото на други. Примерно в Сингапур очевидно имаше значение това, което има като промени през 2019 спрямо 2018 година. Включително работата на гумите, подготовката им и така нататък и така нататък. Това е от една страна, чисто теоретично. От друга страна, в конкретното състезание за Гран При на Сингапур тази година Мерцедес подходиха наистина много консервативно, много внимателни бяха те в избора на настройки на автомобила, така че да го направят максимално бърз в много дълга серия от обиколки, работещ по-добре с гумите, с едно добро темпо в състезателни условия, на което те разчитаха като ключ към победата в надпреварата. Не се получи обаче, защото излизанията на автомобил за сигурност не съвпаднаха с така тяхните предвиждания, желания и шанс, който в някаква степен трябваше да получат, за да могат да спечелят състезанието. Най-интересната информация за мен в събота вечерта, примерно, беше тази, която беше споделена от Валтери Ботас, че на Мерцедес е необходима по-висока скорост в подготовката на гумите в тези предварителни обиколки, преди самите скоростни обиколки, беше нужно подобно темпо спрямо всички останали. Тоест, Мерцедес наистина се бяха ориентирали малко много така внимателно към една дълга серия от обиколки, страхотно темпо в тези групи от турове с един и същи тип гуми, но това доведе до малко по-лошо квалификационно представяне. Независимо от факта, че Льюис изпревари Валтери, нещо, което всъщност не беше съвсем коректно, направи една добра обиколка, стигна до втора позиция в крайна сметка в квалификацията, а реално Люклер пък, ако не беше направил 2-3 грешки в своята обиколка, можеше да още по-бърз. Но пак казвам, това вече е свързано с конкретния избор на настройки. Във вторник, след състезанието в Сингапур, в Бракли имаше едно събиране, на което тя ще да бъде обсъдено по какъв начин Мерцедес ще подходи към следващото състезание, към руската Гран При, като вече идеята беше за една много по-висока скорост още в събота, защото трасетата са различни, но позицията в момента на всеки един автомобил в реда на подреждането на пилотите от ключово значение. И ако Мерцедес, примерно, бяха инвестирали, може би малко по-агресивно бяха подходили към квалификацията в Сингапур, за да я спечелят, нещо, което между другото практически се очакваше от всички, да контролират състезанието, да не позволяват на Ферари да играят тяхната игра с намаляването на скоростта в първата фаза на борбата и всичко останало, нещата вече тръгват в един друг аспект. Така че, нали вече, отивайки към големия въпрос, не започна ли Хамилтън да играе твърде насигурно, аз не мисля, че особено Хамилтън би тръгнал в подобна посока, но Мерцедес по-скоро наистина много внимават със своето представяне, много са предпазливи в изграждането на самата стратегия за състезанията и по отношение на работата на пилотите си и по отношение на използването на техниката. По време на уикенда в Сингапур няколко пъти стана дума в нашия коментар, че те бяха много внимателни в работата с режимите, защото високите температури
притесняват в малка или в по-голяма степен Мерцедес тази година и затова също вероятно тази по-ниска скорост в събота дойде като резултат и от този поглед към нещата. Не казвам, че в самия квалификационен режим, нали, в крайна сметка те го използват в една-две обиколки, нещата би трябвало да са такива, но като общо обяснение на представянето, тя да се търси отговор на въпроса и в тази посока. Вероятно в някои от следващите състезания, което ще е много горещо, примерно в Бразилия, зависи пак какви са условията и така нататък, пак ще има така едно подобно връщане на режима, за да се съхрани техниката, за да се постигне един добър резултат. А наистина цялостното подреждане на подготовката на Хамилтън за следващите няколко състезания изглежда интересно, но аз си мисля, че то проистича не толкова от него, колкото от общия подход на отбора, който вече има огромно превъзходство в шампионата. Хамилтън като така пилот има превъзходство пред всички останали и те просто внимават, така че няма как да ги обвиним в нещо подобно. Преднината е толкова голяма, че те за да бъдат притеснени, просто тя наистина Люис да не вземе точки в поне две състезания до края на първенството, което не изглежда много вероятно, но във Формула 1 всичко е възможно и затова Хамилтън така обича да разказва една история и начина по който се сближиха с Ники Лауда беше свързан с съвета на Лауда да натиска до момента, докато не спечели. Така че специално при Хамилтън, лично за него смятам, че той не връща гъста, но отбора е много, много внимателен в подготовката за състезанията. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.